Уважаеми дами и господа. Айде за първото хората. Шефа ме кара и той ще умре. Не е лесно. На слушалката за първото и второто като пример. Коментираме стълбовете, сам че аз съм пешеходец, така че продължаваме напред в видеоматериала. Относно Европейската комисия, част от нещо, което подкрепя част от промишлените палати в, къде? В България, естествено, по правилен начин, в град Добрич. Много така търговски палати, и по области, както в град Добрич, нали? Да го коментираме се продължението. Относно мрежата за Европа, част от Европейския съюз, справям се с 8 част от Европейския съюз, за България, за Добрич, го коментирам по този начин и коментираме разликата, защото и в чужбина съм видял лично на място, по различни причини в чужбина, което е съвсем нормално, част от нещо, което подкрепя стъпка по стъпка, посока Европейска комисия, обаче каква е Европейска комисия. Хубаво пък да го да се запознаете в интернет мрежата. Относно за първи и втори пример, бях аз Антон Найнов в нашите канали на каналите, каналите на канала в интернет пространство мрежата, наречено интернет сигнала с продължението. Не е лесна професията, знаете какви на наричат, аз сменям се много ми е тежка програмата и ние като медийна част в интернет мрежата не е лесно да довършим продължението и да се съобразяваме с хората, с животните, с семла, гел, рел, рел, ми, мой. Та за моя и продължението, тя е дълга история, една майка, майката, знаете, една, две, три, за оклюва не е лесно кой какво си ви имал с продължението. Естествено, всички имаме някакви автобиографии, но в свободен стил, образователно, без да влизаме в една спортна среща, тъй като аз коментирах големите батковци, средните по-малки и мене, ги оправих хубаво, къде ма бутате мене бе. А, че аз имам голяма уста, ги записах, то пак много хора пак ми ми спря устата и като почка да коментира 2016-2017, какъв там ми не обясняват, като от там където мина централно с главата си, само че един път катастрофирах една част, то много хора като мен са катастрофирали с стълбове. Не само като пешеходци, с колело, с велосипед, с бегач. По принцип, аз заради звукова вълна в посока слушалката, но това е нормално спрямо устата ми с продължението. Но имате на предвид, в интернет мрежата, ако имате някакъв тип... Ще ви дам пример с себе си. Виртуални хора, виртуални приятели, виртуални близки, виртуални не близки, виртуални колеги, виртуални смесен тип. Какво правим ли? То какво да прави? Вие какво правите по също, нали? Ами така е отговора спрямо продължението или защо влизате в интернет сигнала мрежата толкова често? Всичко добро. Промениха се времената по един начин, по който понякога не се и коментира. Спрямо... Няма да се караме за здравни картотеки досета, че аз съм една крушка, обаче съм човек.